ЦСКА ми изпратиха колет, но преди да премина към отварянето му, искам да благодаря изключително много на ЦСКА за това, че успяхме да осъществим това видео и да благодаря на всеки един от вас, който е кликнал на него. Оставете палци нагоре, гоним 250 лайка и нека започваме. Хората, които следят канала доста време, може би се усещат колко специално видео е това за мен, не само защото съм уважен от най-титулувания български отбор, а и поради други причини. Понеже знам защо сте тук, нека отворим пратката. Чакай малко. Време е за малко предистория. През 2011 бях на своя първи матч на ЦСКА. После дойде 10-я, 100-ния и така нататък. Но не записвам тази част, за да ви се хваля на колко матчове съм бил, а за да ви покажа, че през всички тези години бях критичен към любимия си клуб. Бях критичен към резултатите, бях критичен към играчите, бях критичен към ръководството, често бях критичен дори и към феновете. А днес дойде момента да съм критичен към това, което ми е изпратено именно от ЦСКА. А вече предполагам се досещате какво има тук. По време на разговорите преди видеото ми беше поставено едно единствено условие. Очакваме напълно обективен поглед с плюсове и минуси на екипа. И след като вече знаете какво се крие в тази хубава пратка, нека я отворим. Ако трябва да бъда честен, приятно впечатлен съм, че си имат собствена опаковъчна хартия, защото просто е просто хубав детайл. Щеше да е доста по-интелигентно да бях взел ножица. В хубавата опаковка с буквите на глаголица се крие ето тази кутия, която е опакована отново. Между другото, докато варя кутията от балонната опаковка, може да се абонирате, ако не сте го направили, понеже съм сигурен, че точно в този момент в канала са дошли много нови хора. Може да напишете какво мислите за новия сет, понеже се опитвам да го осъществи от няколко дена и не съм сигурен дали много ми харесва така. Автомобилите са някаква нова добавка в канала ми. Може би там ще сложа подписани картички, екип или нещо такова. Не съм го решил, ще го измисля, може в коментарите да пишете каквото ви е на сърце. И след първия свой балончета, последва втори свой балончета и е време да ви покажа кутията, която изглежда прекрасно, драги ми зрители. Изглежда супер луксозно, супер приятно. Не знам, през цялото видео ще ви изказвам обективно мнение. Нищо различно от обективно мнение няма да получите, но кутията просто изглежда много приятна. Ако трябва да бъда честен, си представям по-скоро да има много луксозни обувки вътре, отколкото екипа, който са ми пратили, но кутията изглежда прекрасно. Нещо, което обаче трябва да ви спомена, че екипа не се продава с тази кутия. На мен ми е пратен с тази кутия, може да си я вземете отделно и вие да си го поръчате с тази кутия от сайта на ЦСКА, който ще се намира долу в описанието, искате или не. Предполагаме време да отворя кутията и да видя как изглежда магнитна, което я прави още по-готина. Пичове, отворих кутията и тук има повече от едно нещо. Не очаквах повече от каквото и да е едно нещо. Така, ами, вадя първото нещо. Добре, може би мога да се досетя защо са две неща. Първото нещо, което ми е пратено, са шортите на екипа. Нека ги видим. Между другото, не очаквах, че ще получа шорти. Това е първият цял екип на ЦСКА, който ще притежавам. Шортите изглеждат по този начин. Бели шорти. Беше казано, че екипа цели да има визия на екипите от началото на 2000-те години. За ЦСКА е много класическо да играят с бели шорти. Харесвам и баджа, за който ще ви поговоря малко по-нататък, понеже съм си подготвил информация и за него. Много е приятен на допир, гумене, както и баджа на Макрон, но предполагам това видео не е за да ви показвам шортите, въпреки че изглеждат много готини, пичове. В смисъл, ластика ми харесва, искам да видя дали ще фокусира. Ластика е много приятен, нещо, което имам като проблем с много от футболните шорти, е всъщност начина, по който се прикрепят за теб. Защото имам много чифтове шорти, които са направени за играчи, те стоят много по-добре и много по-хубаво захванати, отколкото шортите, които най-често се продават в комерциалната мрежа, общо в магазините на фенкловете, а тези шорти изглеждат, че добре се захващат. Както и да е, не съм тук, за да оценявам шортите. Шортите изглеждат добре. Имат приятен детайл ето тук, който не знам дали ще се види на камерата, затова просто ще го оставя на страна за момента. Благодаря на ЦСКА и за шортите. Нека преминем към всъщност същинската част на видеото и това, за което може би сте кликнали, за това, което аз се вълнувам най-много, именно екипа, драги ми зрители. Ето така изглежда кутията и като отворя, може да видите тениската как стои в кутията. Може да видите баджа на ЦСКА, ЦСКА е изписано на глаголица и самата тениска, която гордо стои в кутията. Така в ръцете си, драги ми зрители, държа екипа ми, пратен от ЦСКА. Не знам дали има нужда да ви обяснявам това колко е специално за мен. Наистина не само защото най-титулувания отбор в България е оценил работата ми до такава степен, че да ми прати собствения си чисто нов екип, за да бъде оценен от мен, а не от който и да е друг инфлуенсър, въпреки че се занимавам с футболни екипи.
Това е доста голямо признание. Лично за мен и за канала по някакъв начин, и за вас като зрители, защото ако не бяхте тук, нямаше как един толкова голям клуб като ЦСКА да види какво правя и по някакъв начин да установим контакт, за да може аз в момента да държа екипа в ръцете си, драги ми зрители. Това е нещо много сантиментално за мен. Не го казвам, за да запълвам видеото с някакви минути или нещо. Просто наистина искам да разберете, че специално е за мен. Специално е и исках да го кажа преди да отворя екипа. В момента ще ви покажа тениската всъщност. Пичове. Погледнете какво държа в ръцете си в момента. Наистина развълнуван съм да ви покажа този екип. Да направя ревюто на този екип. Просто радвам се, като го виждам в ръцете си. Нещо, за което благодаря и че е мой размер, защото съвсем бях забравил в комуникацията с човека, с който си говорих от ЦСКА, да си спомена размера. Много благодаря, че допълнително ме питаха за него, защото иначе просто чаях да получа нещо, което може би не е мой размер. Откъде да започна? Обещал съм наистина това ревю да е максимално обективно. Такова и ще бъде. Първо искам да започна от материята, защото много ми хареса. Много е разтеглива, разтегаема, както искате. Просто приятна е. Според мен би бил доста удобен за носене. След малко ще го сложа, преди това искам да го гледам много детайлно какво точно мога да кажа, което не се вижда в официалното видео. За хората, които не знаят, тази годишната кампания с екипа на ЦСКА е нещо малко повече от кампания, или поне лично на мен ми хареса до такава степен, защото е свързана с фондацията на ЦСКА. Да, ЦСКА основаха фондация. Може да се досетите, става дума за благотворителна фондация и я обвързва с екипа като 5% от продажбата на всеки един домакински екип. Не знам дали това важи за всеки един екип, понеже все още е пуснат само този. Ще отива именно за фондацията, за някоя благотворителна цел. Всички те са описани и в Инстаграма, и в сайта на фондацията на ЦСКА. Нещо, което мен лично много ме грабна. Без значение дали биха го направили ЦСКА, Левски, Берое, Славия, Лудогорец, няма значение. Много е хубаво, когато успееш да използваш футбола за нещо малко повече от личната изгода на клуба, нещо, което гледат доста от клубовете в България. Ако трябва да бъда абсолютно обективно честен по неадекватен начин, не защото изкарват много пари, а защото не могат да намерят начина да изкарват адекватно количество пари чрез своите фенове, но това лично е маркетинга, който говори в моята глава, не се трогвайте от думите ми тук. Но да, хубаво е, че има клуба в България, който решава да направи нещо малко повече за своята общност, отколкото за самата печалба на клуба. Затова искам да благодаря на ЦСКА не като фен на ЦСКА, а като фен на футбола в България, защото вярвам, че този пример ще бъде последван след това и от Левски, и евентуално от Лудогорец, Черноморе, който искате. Просто смятам, че клубовете в България трябва да следват примера на клубовете и в чужбина, които правят такива неща през цялото време. Ето това е едно много добро начало с тази тениска, за което за втори път ще благодаря на ЦСКА, не просто защото ми я пратиха, а и за фондацията, която основава, защото това ще даде пример и ще даде тласък на, надявам се, други български отбори. Защото е наистина хубаво, че отбор като ЦСКА, най-титулования български отбор, успява да направи фондация, но това все още е само един отбор. Вярвам, че може всеки един друг български отбор да основе собствена фондация и да помага за добра кауза, защото вярвам, че футболът не е наистина само отборите да печелят от него. Футбол е за феновете. Тези фондации ще помагат именно на фенове и не е нужно да са само на фенове, като цяло на добри каузи. Благодаря на ЦСКА за това. За трети път вече продължаваме с екипа, всъщност кампанията беше хубава. Видеото беше наистина много високо ниво. Видеото надмина очакванията ми, понеже не очаквах нещо такова, очаквах. Честно ще ви кажа, до последно не знаех с какво ще е свързана кампанията за екипа, въпреки че от доста време знам, че ще бъда част от тази кампания с новия екип на ЦСКА, но не знаех по какъв начин ще участвам, не знаех и с какво точно ще свърза кампанията. До последния момент аз нямах почти никаква информация за нея. Разбрах се от самото видео, че ще е свързана с фондацията и всички тези неща, които и вие разбрахте в същия момент, когато ги разбрах и аз. В понеделник в 19:48 беше пуснато видеото от официалните социални мрежи на ЦСКА и честно трогна ме. Не го казвам наистина като фен, казвам го като човек, който не очакваше нещо такова. Очаквах, че екипа отново ще е някакъв роялен, че ще е с бордо, че ще има примерно златно или бяло, или нещо, което да крещи луксозен екип и нещо такова. Но екипа няма нищо общо с това. Екипа, цветовете му са червено. Това не е бордо, това е червено. Не знам дали камерата го прави да изглежда бордо. И бяло нещо, което ЦСКА сами казаха, че е вдъхновено от дизайна на екипите от началото на 2000-та година, което е
хубав детайл, ако трябва да сме честни. Екипът за първи път от 1998-99 включва изцяло бял, обаче като не борим българското знаме, разбира се, но обаче е изцяло бял. Честно да ви призная, много и личи на тениската, че е вдъхновена от екипите от началото на 2000-та година, защото това бяло на ръкавите е нещо, което просто изглежда класическо. Този екип има потенциала да стане бъдеща класика, не просто екип, който изглежда красиво, екип, който ще остане в съзнанието на феновете по някакъв начин. Но тук може би следва и първата ми критика, че не знам дали това е което феновете искат, защото докато на мен ми харесва класическият вид на екипа, може да го видите червено с бяло, толкова прочетох коментари в социалните мрежи, че това е просто екип на Арсенал. Чисто като дизайн, може би миналогодишният екип ми хареса повече, понеже обещах, че ще бъда абсолютно честен, но този екип също е хубав. Ако не ми харесваше, нямаше да ви кажа, че ми харесва, но екипа ми харесва и колкото повече го гледам на живо, толкова повече ми харесва, между другото. На живо е доста по-красив от това, което виждате в социалните мрежи, не защото там е лош, а защото просто на живо цветовете му правят много повече логика. И ето този детайл, който беше описан, че ЦСКА сложили на ръкава. Това е камуфлажен детайл. Не знам дали ще се види тук. Нямам идея дали ще се види. Впоследствие ще се пробвам да го покажа по-хубаво. Камуфлажният детайл на ръкавите, който връща към армейското. Понеже ЦСКА армейски клуб са решили да върнат камуфлажа по един доста интересен начин. Това е детайл, който не очаквам да видя от български клуб, между другото. Дори в чужбина много рядко клубовете си служат с такъв тип детайл, който е релефен, който е по какъвто и да е начин различен от просто различни цветове върху самата материя на екипа. Честно да ви кажа, радвам се, че Макрон си разбират от работата, за пореден път го доказва, защото емблемата с всички цветове, която е класическата приета емблема на ЦСКА, не е типична за всеки един екип и не просто не е типична, на нея не е място на всеки един екип. И тази тениска стои много по-добре с бялото лого, което виждате тук. Защото миналата година единственият екип, който беше с емблемата с абсолютно всичките цветове, беше третия екип, който беше бял и там сякаш стоеше на място, но на този екип конкретно нямаше да стои точно. Тази година, честно ви казвам, очаквам вторият екип да бъде изцяло бял с червени детайли, може би на ръкава или някъде другаде. Ако ЦСКА ще се придържат към тенденцията цялата им серия от екипи да наподобява тази на екипите от 2000-та година или от началото на 2000-те години по-скоро. Защото за първи път вторият екип на ЦСКА, който не е изцяло бял, се появява чак през сезон 2009-2010 с този златен втори екип, който в момента виждате на екраните си. А сега искам да ви покажа малко детайли от екипа преди всъщност да го облека, понеже нямам търпение да го сложа на себе си. Това тук отзад е бойното знаме. Един много хубав детайл, от който също съм приятно изненадан, защото големите отбори от Европа и не само от Европа, като цяло големите производители имат навика да слагат детайл точно тук, точно в тази част на гърба на екипите. Нещо, с което също доста голяма част от отборите в България не са напълно наясно, но това видео не е за да хейте цялостно отборите в България. Голяма част от случаите те не са отговорни за дизайните, които получават. Много често това са просто шаблонни дизайни, които дадените компании им дават. Правил съм видеа за това, ще продължавам да правя видеа за това. Това видео обаче не е едно от тях. На левият ръкав има ето този детайл, който има капка и пише ЦСКА. Това се води кръвна група ЦСКА. Ако трябва да бъда честен, може би бих го предпочел с букви на кирилица. Вероятно са написани на латиница, просто защото кръвните букви не се пишат на кирилица. Но все пак е някакъв интересен детайл. Много обичам баджове и нашивки на ръкавите. Може да видите отзад, тук имам примерно на Бундеслигата. Това е спонсор. Това тук е Ла Лига. Просто тези детайли са хубави и дават някаква допълнителна стойност на екипа, нещо, което в българското първенство го нямаме, което много често съм се чудил защо нашата лига не реши да си направи баджове, така ще направят и екипите по-ценни, така ще може и всеки един клуб да взима допълнителна такса и да слага бач на екипите си. Има много неща, които могат да се оправят по отношение на футболни екипи в България, но това е хубав детайл. Това е хубав детайл, го оценявам. Почти всяка една нашивка ще да стои добре тук. Просто е хубаво, че се сетили да добавят нещо допълнително, защото феновете оценяват тези неща. Или поне аз ги оценявам, надявам се и вие да ги оценявате. Хубаво е, защото виждаме знамето отзад, виждаме този детайл кръвна група ЦСКА, виждаме този детайл, който всъщност трябва да е камуфлажен, който не се вижда добре на камера, виждаме баджа, който е бял. Като цяло това са много-много детайли. Ето тук най-долу в ляво и най-долу в дясно на екипа, най-долу в дясно е просто от материята на Макрон, най-долу в ляво, което очевидно ще ви покажа с друг кадър, е QR-код, който води до, предполагам, до сайта на фондацията на ЦСКА. Нещо, което може би ще да е хубав детайл, е тук, където пише ЦСКА, да се сложи логото на фондацията, понеже логото на фондацията видях, че включва звездичка, нещо, което очаквах да видя тук, но го няма, така че ето едно обективно мнение за пореден път. Понеже ако ще се прави отделен брандинг на фондацията, бих очаквал да видя логото на фондацията, което е различно от логото на ЦСКА, но това са много малки детайли. И на двата ръкава виждате логото на Макрон, което е доста класическо за Макрон, ако трябва да сме
изчезне нищо, което да обсъдим. Яката е интересна, между другото, понеже ми допада как изглежда. Надявам се, че ще ми стои добре и като го сложа, което мисля, че вече настъпи този момент. 3, 2, 1. Ето ме, облечен вече с екипа и ако трябва да бъда напълно обективно честен за пореден път, честно ще ви признай, яката може би не е най-хубавия детайл на екипа, но това няма особено значение. Просто може би това, че има втора яка под бялата част на яката, нещо малко ме губи, но трябва да им признава нещо, че екипа придава класически вид. Наистина, особено така като го сложа, се чувствам леко ретро и наистина този екип го виждам като бъдеща класика, понеже изглежда наистина много на място. И следва да отговоря на един въпрос, който никой не ми е задал, но все пак държа да отговоря. И това е защо този екип ще вземе почетно място в моята колекция. А преди да ви обясня всичко това, може да оставите палци нагоре и да се абонирате, ако това видео до тук ви е харесало, защото той има още. Някаква част от вас знаят, че събирам футболни екипи и имам над 140 тениски в колекцията си, а това зад мен е една много малка част от всичко, което имам. Но за тези общо над 140 тениски, аз имам само 3 екипа на ЦСКА, ако не броим този. Защото всеки един от екипите, които притежавам, е специален, нека ви разкажа за тях. Най-новият, да, правилно ще чуете, най-новият, който притежаваме от сезон 2009-2010 година, когато легендарният Димитър Пенев печели последния си трофей с ЦСКА, това е именно Суперкупата на България за сезон 2009-2010, а през същия сезон за първи път менеджер на ЦСКА става Любо Пенев. Вторият екип, който притежавам на ЦСКА, е може би най-специалният в моята колекция, или ако не е най-специалният, то поне е най-любимия ми. Става дума за домакински екип на ЦСКА от сезон 1999-2000 година с Димитър Барбатов на гърба, който по това време играе при армейците. А преди години лично успях да взема подпис на Барбатов на този екип, което трябва да бъда честен, е нещо много специално за мен, понеже Димитър Барбатов е най-любимия ми играч за всички времена и успях да му взема автограф на моя екип, най-любимия ми екип, той ми стана още по-любим в този момент. Този екип сте го виждали десетки пъти в моите видеа на фон, ще ви пусна няколко кадри от това, понеже екипа наистина много специален за мен. И третия екип, който притежавам на ЦСКА, е най-стария в колекцията ми. Това е екип, който никога не съм показвал публично, че притежавам, именно тениска автентична от 70-те години, носена от играч на ЦСКА. Този екип е бил лично притежание на играч на армейците, като той не може да се купи комерциално никъде. С други думи, не може да си го купиш от фен магазина. И така до тези три специални екипа, които имат различни сантиментални или просто чисто исторически значения, да става и ето този екип, който освен че изглежда много готино, ми е лично пратен от ЦСКА, което го прави много специален. Ако трябва за пореден път в това видео да бъда честен, специално не просто защото ЦСКА са ми пратили екипи, защото аз съм техен привърженик, а защото футболните отбори почват да гледат в интернет, футболните отбори почват да виждат какво се случва и да оценяват такива пичове като мен като цяло, за което още веднъж благодаря на ЦСКА, показва, че са голям отбор, защото отборите в Западна Европа и не само в Западна Европа, в световен мащаб през цялото време работят с инфлуенсъри и показват, че футбола не е само за големите футболни институции, а и за феновете, и за хората като мен, които създават съдържание. И ЦСКА по този начин показват за пореден път, че искат да бъдат европейски отбор, нещо, което са показвали други отбори. Работил съм с още няколко отбора в канала си, тепърва предполагам ще се случват още такива колаборации. Просто искам вие, зрителите на това видео, да разберете, че това не е просто един отбор, който ми праща тениска, е нещо малко повече, защото показва развитие на тази общност. Преди няколко години записах първото видео с футболни екипи някога правено в България, а в момента стигаме до момент, в който най-титулувания български отбор ми изпраща новия си екип, за да мога именно аз да му направя ревю, за което благодаря на ЦСКА, благодаря ви и на вас, защото ако не бяхте вие и не бяхте тук, аз нямаше да бъда в тази позиция, в която мога да получа екип на ЦСКА, в която мога да направя такова ревю, в която мога да го направя за вас. Да, благодаря ви, благодаря ви наистина. В смисъл, отново ще кажа не просто благодаря на ЦСКА, благодаря и на вас. Благодаря не само за екипа на ЦСКА, благодаря и за това, че правят фондация и дават правилен пример, защото това е пример, който трябва да се дава. Искам да благодаря и на вас, че гледате тези видеа, че ги оценявате, че ги споделяте, че ги харесвате, че се абонирате за канала ми, за да се разраства и да мога да правя още подобни. Мисля, че излишно за 57 път да кажа какво голямо уважение е това. И общо взето е чест, без значение кой футболен отбор, чест е всеки един футболен отбор да работи с теб, но най-титулувания български отбор в България, който ти подкрепяш от цял живот, е още по-голяма чест именно за мен. Благодаря на ЦСКА, благодаря и на вас за пореден път. Ако не бяхте вие, нямаше да мога аз да съм тук в момента да направя това видео и да мога да говоря тези неща като цяло. Благодаря ви, благодаря на всеки един от вас, който гледа това видео. Бих се радвал да го споделите, за да достигне до повече хора. И разбира се, да се абонирате, защото съм сигурен, че ще дойдат много нови хора с това видео. Благодаря ви за пореден път и на вас, и на ЦСКА. Това беше едно много специално видео, което сега не мога да кажа, че завинаги ще го помня, просто защото бих казал, че помня почти всички видеа, които съм направил, но да, завинаги ще помня това видео. Благодаря ви за 150 път.
Абонирайте се, ако не сте го направили. Може да видите долу фондацията на ЦСКА. Първия линк ще води към сайта, а втория линк ще води към сайта на ЦСКА, откъдето може да си вземете този екип или екипа с кутията, което прецените. Включително и шортите, на които не обърнах толкова много внимание, колкото може би трябваше. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се видеото да ви е харесало. Подгответе се за още много неща, защото те първа следват доста специални неща. Може да станете членове. Членовете знаят за всяко едно видео една идейка по-рано от вас. И по този начин ми помагате да правя още подобни на това видео. Благодаря ви, че гледахте и както казвам аз, живи и здрави. И до следващия път.